Сега това са чула го снимам ли? Велик момент, намерих диамант. Оле, мале. Я чай го щупим. Не, бе! Не, бе! Майната ти, бе! Как се излизал ти, бе? Още един чай да го... Фак. Не, бе! Излизай! Излизай! Не! Какво става тука, бе? Мъглата малко по малко взе да се приближава нагоре. Ма и ние вляхме и рун по-късно.